В експозиционните пространства има две изключително важни водещи неща. Това са Негово величество експоната и Негово величество посетителя. Те трябва да бъдат в синхрон. Експоната трябва да бъде показан по най-добрият начин, а посетителя трябва да получи нужната информация и нужната емоция от този експонат и от цялото това експозиционно пространство. Имам опит в областта на експозиционния дизайн повече от 25 години, като съм правил експозиции в България, в Германия, в Италия, в Канада и в Съединените щати. В Нов български университет съм щатен преподавател от 2013 година и преподавам експозиционен и графичен дизайн на нашите студенти. Един от проектите, с които се гордея, това е проектът за експозиционен дизайн на Градската художествена галерия в град Балчик. Това, което успях да направя, е да вкарам духът на град Балчик вътре в галерията, чрез цялостният интериор и да създам пространство, което да може да бъде ползвано за много културни събития. Казвам се Иво Попов и преподавам експозиционен дизайн в новата магистърска програма за съвременни изложби на Нов български университет.